Той каза, да, значи всъщност въпросът е Арджуна е искал да бъде добър християнин, обаче Кришна всъщност му казва да не е добър християнин. So, actually, our Krishna consciousness philosophy is to become non-violent. Всъщност нашата философия на Кришна съзнание е човек да не извършва насилие. Our philosophy is to not even hurt a little ant. Нашата философия е, че човек не трябва да наранява дори една малка мравка. That's why we are vegetarian. Затова ние сме вегетарианци. We don't want an innocent animal to have to be slaughtered just to satisfy our tongue. Ние не искаме едно невинно животно да бъде убито, просто за да може да доставим удоволствие на езика си. However, if someone attacks us, Но ако някой ни атакува, if some demons come to attack, we have a right to defend ourselves. ако някои демонични личности дойдат, за да ни атакуват, ние имаме право да се защитим. If someone comes to rape my wife, I have a right to protect my wife. Ако някой дойде и иска да изнасили моята жена, аз имам право да я защитя. If they want to pollute the purity of my wife, I have a right to defend my wife, even if I have to use violence. Ако някой иска да обезчисти моята жена, аз имам право да я защитя дори и като използвам насилие. Such violence in self-defense is not against religious principles. И такова насилие не нарушава религиозните принципи. What is against religious principles is violence done in aggression. Това насилие, което е срещу религиозните принципи, е насилието извършено като агресия. Violence in self-defense is not violence, not considered violence. А насилието, за да може човек да се защити, всъщност не е истинско. Only in aggression is it considered violence. Само когато човек е агресивен, посяга на другите. It's like if a man kills someone, he is a murderer, he is hanged. Точно както, например, ако един човек убие някой, той е считан за убиец и той е... But if he has killed someone in self-defense, he is not considered a criminal. Но ако той убие някой в самозащита, той не е считан за престъпник. It is like that. Искам да ви попитам, в началото, като почнахте беседата, казахте, че вие побеждавате силните и жестоките. Го схванах от страна на слабите. Защо мислите, че силните обязателно трябва да са жестоки? Като морален принцип. Аристократичният принцип и въобще така е по принцип един от възгледите основни в философията е, че силният е добър. Силовото е добро, правилно. А според мен не винаги силният трябва да е жесток, т.е. лош, т.е. неправ. Ако може да изясните как се хваща. No, in Vedic culture, Той казва, да, в ведическата the култура strong men, they are saintly. не е така. В ведическата култура личностите, които са били силни, всъщност са били The святи. leaders of the society, they are the priestly class. They are great saints, and they are not physically strong. They are intellectually strong. Личностите, които са лидери на обществото, свещениците, те всъщност са интелектуално силни. But under their guidance, there's the Kshatriya class. They are physically strong. И под тяхното ръководство работят кшатрия класата, които са физически силни, управниците, царете. The name Kshatriya means one who protects from harm. They are not aggressors, but they are trained to be strong fighters, so that when aggressor comes, the aggressor can be defeated. Кшатрия означава някой, който протектира. Това са личности, които са били много силни, но те не са използвали силата си за лоши неща, а само за да протектират другите. In the Vedic society, the political leaders, they are subordinate to the religious leaders. В ведическото общество политическите лидери са под ръководството на религиозните лидери. In the modern society, we put the political leaders on top. А в днешното общество ние сме сложили политическите лидери на върха. But they are lacking in saintly qualities. That is the problem. Но проблема е, че на тях им липсват святи качества. The top class should be the saintly class. Най-висшата класа трябва да са святите личности.
And those who are qualified to be political leaders, they must subordinate themselves to the saintly class of men. И тези, които са, наистина имат качества да са политически лидери, те трябва да са в подчинена позиция на интелигенцията, на светлите личности. Next question. Други въпроси? Кажете. Да. Интересна беше беседата. Имам такива въпроси. Кришна, Бог Кришна, влиза ли в религията индуизъм? Или един от боговете ли е на индуизма? Дали е на първо место или втори въпрос? Добре. What is his position in the Hinduism? He is the topmost god or he is just one of the gods? You may be surprised to hear Може да бъдете изненадани да чуете, that the word Hindu or Hinduism does not come from the scriptures of India. че думата хинду или индуизъм не идва от писанията на Индия. It was a term coined by the Muslims. Това е една дума, която е въведена от мюсюлманите. So, we are not actually, strictly speaking, we are not Hindus. That is a Muslim word. Ако говорим от философска гледна точка, ние не сме индуси. Това е дума, която идва от мюсюлманите. We are actually followers of the Vedic religion. That is our actual designation. Ние се опитваме да следваме ведическата религия. Това е нашето истинско. According to Vedic religion, there are many gods. Според ведическата религия има много богове. But above all the gods, there is one supreme God, that is Krishna. Но от всичките тези богове има един, който е върховен и това е Кришна. That is confirmed in Bhagavad Gita. Това се потвърждава в Бхагавад Гита. Krishna says, I am the supreme. Everything comes from me. Кришна там казва, че той е върховният и всичко идва от него. So actually, the followers of Vedic religion, or what you call Hindu religion, Тези, които they are monotheistic. последователите на това, което вие наричате индуистка религия, те всъщност са монотеисти. Just as Judeo-Christian tradition is monotheistic. Както юдео-християнската религия също е монотеистка. Vedic religion, or what you call Hindu religion, it is also monotheistic. Ведическата религия също е монотеистична. There are subordinate gods who are like the angels in Christianity. They serve the supreme God. Има нещо като полубогове, които са като ангелите в християнството, които служат на Бога. Нали, имам още един въпрос. Преди няколко години, благодаря за отговора, си купих една книга «Биография на Бог Кришна». Такава доста солидна книжка. И там, между другите показатели на този Бог, се споменава, че той има 1000 жени. Как преценявате тази негова сила, или да кажем, великна божественост? Харемчета. Браво! Що може? Ние сега не можем. Това е Бог, да. Yes, that is God. Да, това е Бога. He is supreme. Той е върховният. You cannot imitate. Не може да го имитираме. If I have even one wife, that is a big endeavor. I will maintain one wife. Ако аз имам дори само една жена, толкова трудно да се грижа дори за една жена. But God is so great, He can have billions of wives. Но Бога, той е толкова велик, че може да има милиони жени. Actually, it is described that when He was in Dwarka city in India, Всъщност казва се, че когато той бил в Дварака Сити, He had 16,108 queens. в Индия той имал 16,108 царици. And for each and every queen, He gave her a palace. И за всяка царица той успял да осигури отделен дворец. Now you may wonder, what about how would He satisfy all His queens? Сега вие може да се чудите, добре, той как е успял да удовлетвори желанието. Even if He spent one night with each queen would have to wait 16,000